Почитувани гости, пред вас на сцената се лудето кандидати за съветници от Съветът на община Пещево, от Социал-демократския съюз на Македония. Ако направите анализа на нас кандидатите за съветници, ще дойдете до заключка, до който дойдох и аз самия. Застъпеност е пропорционална и съответна просителство. Структура на населението в общината, според полът, според образованието, според местото на живеене и старостната структура. Ако се вземе в вид фактор, дека ние младите го заземаме на високото место, а знаете дека иднината е по младината, повече от ясно е дека Социал-демократският съюз на Македония во Пещево не мисли дека младите се категория, за която трябва да се води само грижа, младите трябва да бидат активни жители на локалната заедница. Младите на общите на Пещево и трябваат сега и овде. И затоа аз, какво иден словесник, ще се борам за работуване на млади лица, поддръжка на младинските организации, че настоявам да обезбедиме по-оптимални услуги за наше културно, забавно и спортско живеене. Че формираме младински совет, който ще отлучува каде и како да се потрошат 5% от капиталните разходи на общинския бюджет, видичи младите с иднината на всяка община. Всяка генерация има своя борба, а всяка борба е за победа. Генерацио! Гласете за листата на съветници от Социал-демократския съюз на Македония под брой 3. Гласете за идни от градоначалник господин Габриел Кацарски Гичов под реден брой 1. Гласете за идни от градоначалник, гласайте за себе. Само така ќе победиме.